своя атласка де Италия. Ея, бутушът! В нея децата са почти като вас. Учат, играят, слушат, не слушат. От балкончето горе дочува се плач, а от дворчето долу смях. Има в Италия един разказвач и той ви разказва за тях. Ако можех да имам едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте какво. Надежда, надежда за всички. Купете с отстъпка за вас, всеки трябва надежда да има, и на всеки бих давал аз, колкото трябва за трима, а на то, с който няма пари и само отвънка поглежда, бих му дал без да плаща дори. Та своя надежда. За миг със своя съсед да бърбори, и както отворил бе някаква скоба, забрали да я затвори. От станалото течение едно изречение с подлог допълнение изказуемо се разкиха неописуемо. Затова, щом настинката мина, тя накара да сложат табели, на които писачи двамина написаха с букви дебели. Скобите имат важна роля, затваряйте скобите, най-чудесното нещо.
Най-чудесното нещо би било на земята мирът да се сключва преди войната. Своите влакчета и локомотиви. И то влакчета истински, а не играчки. С вагончета дълги 15 крачки. И линии, ехе, от тука до там. Аз всичко това съвсем сигурно знам. Ла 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 ла. А всичко това съвсем сигурно знам. Ла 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 ла. Там момченце със свирка е началник гар, и момче машинист машината кара. Момиченце с клитки е началник влак, и кондуктор от скрещите е момиченце пак. И за сигурен знак, че това е детско влакче, вътре в купетата и вън в коридорчето няма места да не са до прозорчето. А на гишето, където опашка от пътници чака да си купи билети за влака, обявление е окачено. Пътуването на възрастни лица, непридружени от деца, строго забранено. Има една любима страна, дето децата играят щастливи със своите влакчета и локомотиви. И то влакчета истински, а не играчки. С вагончета дълги 15 крачки. И линии, ехе, от тука до там. Аз всичко това съвсем сигурно знам. Ла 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 ла. Аз всичко това съвсем сигурно знам. Ла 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 ла.
честито, човече, ти място на мер, ти работиш вече, ти работиш вече. Пазачо, смили се над нуждата чужда. Който уж е страшен, но е благ. И нали не може да откаже на кантонче даже. Спира просто бето, види керемиди. Понякога той е съвсем закъснал, с половин час или даже цял. И дявол да го вземе, той няма време. Но, ах, тази гаричка малка, жалка, самотна, сиротна, която тъй дълго чака да спре и на нея влака. Бързите влакове край нея летят и пушат, и свирят по своя си път. Поспрете, тя шепне, господин влак, поспрете край мен и ще тръгнете пак. Какво толкова гоните? Нека си починат вагоните. Най-сетни аз като всяка спирка имам своя началник със свирка. И пътник истински имам и аз, когото иска се да пътува с вас. Не мога! Не мога! Имам заповед строга. В закъснение пак съм. Трябва да наваксам. Тъй отвръща влакът на малката гара и страшно кофти и се крие в пара. Но гледай го, ето че стана червен. Ето, отстъпва след миг победен. Нали ви разбрах? Такъв си е той. Но само минута престой. Ах, каква радост на малката гара! Ето, изкачат от нея в превара. Началникът за полетите, чиновникът за билетите и важни към вагона крачат пътникът и носачът. Под моста, завръща се.
Китите марки и мачарки много ярки, но лепило тупо тях и до днеска не разбрах как го правят и защо винаги да има то вкусна тапа, вкусна ряпа. Няма ли един химик с чувствителен език да направи лепилата по-приятни за децата и да имаме тогава серия една такава, хем с весели картинки, хем с вкус на боровинки или пък на мандарини, лагай си на малини. Ех, да пуснеха за нас марки с вкус на ананас. Надежда, надежда за всички, а на този, който няма пари, тари-ра-ра-ра-ра, бих му дал без да плаща дори всичката своя надежда, всичката своя надежда, всичката своя надежда.